уважаема госпожо вице-премиер, госпожо министър Стойчева, ваши превъзходителства, скъпи дами и разбира се господа, които сте днес на този специален ден в залата. Добре дошли на организираната от AmCham с партньорство с European Female Foundations конференция по случай този толкова специален международен ден на жените. Честит празник още един път на всички дами и, както казах и на повечето от вас, наистина имаме нужда от вашата женска енергия. Днес отбелязваме заслужено признание именно на вас, жените, за приноса и просперитета на нашето общество. Първоначалната идея за това събитие, което разбира се движено от нашите ентусиасти и активни участници в комитет Човешки капитал и образование, беше за събитие за споделяне на добри практики. Но сме особено щастливи, че госпожа Габриел припозна това събитие и днес ние сме в формат конференция, което мисля, че по-прекрасно няма как и да бъде. Нека да ви кажа няколко думи за инициативата Empower Her, която вие чувате много пъти. Тя е инициатива на Американска търговска камера, заедно с Търговския департамент на Съединените щати. В рамките на Комитет Човешки капитал и образование тя се развива в 3 направления. Едното направление са споделяне на добри практики, Empower Bank, което ще продължи и в Розови октомври. Имаме още едно направление, което активно ще се разгърне през месец април и май, и то ще бъде с посещения на училища, за да се направи ранно или да се обърне внимание на важността на ранното кариерно ориентиране под егидата на Rise and Shine и Unlock Your Power, третото ни направление, което ще бъде от нашите членове за млади дами, нашите изявени ентусиасти, коучове от организацията членове на AmCham ще работят с млади дами за тяхната увереност и кариерен път. Но все пак, дами и господа, днес отбелязваме Международния ден на жената и това е повече от празник. Това е момент, мисля, че всички ще се съгласите с мен, на вдъхновение. В AmCham сме се посветили да насърчаваме равенството, приобщаването, недискриминацията във всички аспекти на бизнеса и нашето общество. И събитието ни днес, в крайна сметка, е в именно подкрепа на тези ценности, да отбележим, да отпразнуваме. Аз съм сигурен, че днес повечето от вас имат доста натоварен график във връзка с именно това важно отбелязване, но денят е толкова специален. Така че нека да бъде вдъхновяващ. Ние всички се вдъхновяваме от този празник. Благодаря ви отново, че сте с нас и се обръщам с специална благодарност и към нашите спонсори, без които събитието не би било възможно да се осъществи, именно MSD България, IBM България, Каменица, Prestige 96, Прогрес, Unicredit, Bullbank, IHS. И сега бързам да дам думата на нашия специален гост, вице-премиерът Мария Габриел. Госпожо Габриел. Благодаря много. Честит празник на всички дами. Искам от все сърце да пожелая, разбира се, много здраве, много положителна енергия и сили, но и много обич, много уважение и вдъхновение. Вие да вдъхновявате и вас да ви вдъхновяват. Изключително съм щастлива да бъда днес с вас, уважаема госпожо министър, скъпа Милена, ваши превъзходителства, уважаеми господин Михайлов, госпожо Станишева, дами и господа. Благодаря ви за това, че споделяме този ден заедно. Радвам се, че виждам много познати лица, но виждам и непознати в залата. И се надявам наистина тази общност, която днес сме тук и която има в сърцето си ценност, която е равнопоставеността между мъжете и жените, която е да вярваме в икономическия потенциал на предприемачеството и жените, се надявам да расте и това и пожелавам от все сърце. Искам специално да ви благодаря, господин Михайлов, за подадената ръка и за това, че правите днешния ден специален именно с това събитие. Искам да ви благодаря и за организацията, за подкрепата. Вярвам и, че тази инициатива няма да остане само единствено за 8 март. Аз винаги го казвам, за мен пожеланието е 8 март да бъде цялата година. И това ще зависи от всеки един от нас.
Да, този ден е специален, защото в него даваме видимост, в него отново сме заедно, но наистина си пожелавам през цялата година, всеки един ден, да се усеща силното присъствие на жените и положителната роля, която те имат за нашите общества и за нашите икономики. Искам да благодаря също така и на Моника Станишева за прекрасното сътрудничество, което имаме през годините, и това, че сме обединени от каузата за подкрепа и насърчаване на жените предприемачи. Защото да, днес празнуваме жените, които дават сила, обединяват и издигат нашите знания, умения, разширяват кръгозора ни към света. Жените, които ни показват как предприемаческия дух, съчетан с вдъхновение, стремеж и женска сила, може съществено да допринесе за икономическия растеж и просперитет. И да, днес в Международния ден на жената празнуваме постиженията на жените в световната история, във всяко едно от обществата, които искаме да покажем, че жените имат решаващ принос за развитието ни. И това е ден, в който отново имаме повод да признаем водещата роля на жените в обществото, но и, разбира се, скъпи дами, да не губим от поглед предизвикателствата и бъдем ние, движещата сила, която дава отговори на тези предизвикателства. Аз вярвам в потенциала на жените в икономическия растеж и вярвам в даването на видимост на историите на успеха на жените. Вярвам в положителната сила на по-яркото представителство на жените на лидерски позиции и при вземането на икономически и политически решения. Вярвам, че разликата в заплащането между мъжете и жените за труд с равна стойност няма място в демократично общество. Затова и овластяването на жените е императив за всички нас, които се борим за едно общество, което да е по-добро, да е по-справедливо, да е приобщаващо, но също така се борим и за увеличаване на производителността и икономическия растеж. И ако успеем да постигнем това, разбира се, че печелим всички. Някой сигурно би си задал въпроса: в 21 век още ли ще говорим за тези неща? Да, скъпи дами, имаме цифри и факти, които за съжаление показват, че все още трябва да говорим и за това. Знаете ли, че само 8% от 500-те компании в Standard & Poor's имат жена главен изпълнителен директор? А знаете ли, че те са надминали по възвръщаемост инвестициите на 92% от компаниите, ръководени от мъже през последните 10 години? През последните 10 години разликата в възвръщаемостта е ясна. 384% при компаниите, ръководени от жени, 261% при компаниите, ръководени от мъже. И именно поради тази причина винаги ще продължавам да привличам вниманието върху необходимостта от целенасочени политики за увеличаване на броя на компаниите, ръководени от жени. И според данните, 40% от иноваторите и предприемачите в Европа са жени. Въпреки това, едва 5% от тях са инвеститори в рисков капитал. Скъпа Пламена, ще си говорим много още по тези теми, но аз искам и тук да кажа още една цифра. 15%, скъпа Милена, от стартъпите в Европа са основани от жени. Те обаче получават едва 2% от инвестициите в тази сфера. Вярвам, че това трябва да се промени, но само с думи няма да стане. Затова е необходим и нашите знания, и нашите умения, и нашите предложения за конкретни отговори. И затова приносът, лидерството на жените трябва да бъде приоритет, за да може заедно да се създадем иновационна екосистема, която да подкрепя творчеството, новаторството, предприемачеството. Разбира се, че тук искам съвсем накратко да споделя как се гордея с инициативите, които съм имала като комисар по иновациите, науката, образованието, защото част от тези инициативи бяха много директно свързани с това да има повече жени предприемачи, за това да се обърне повече внимание на компаниите, ръководени от жени, които има нужда да привличат повече капитал. Разбира се, тук се радвам отново, че не съм била сама. Скъпи дами, нито една от нас сама не може да постигне това, което всички си поставяме като цел.
Но ако оставаме заедно, ако имаме доверие една на друга, когато се подкрепяме спонтанно, така както го правят често и мъжете, съм сигурна, че имаме много по-голям шанс тези инициативи да не остават еднократни, те да могат да създадат постепенно една критична маса от инициативи, които може би на пръв поглед изглеждат малки, но имат добавена стойност. И когато и техният брой е по-голям, те вече се превръщат в критична маса, която носи осезаема промяна. Разбира се, познавате ме винаги, ще продължавам да искам да има повече информационни кампании и даване на видимост на постиженията на жените новатори. Спомняте си, през 2022 година създадохме Европейския форум за жени новатори. В него се включиха жени предприемачи и новатори от цяла Европа. Разбира се, целта на форума беше да се изгради платформа, в рамките на която да се обсъждат предизвикателствата и възможностите пред жените в областта на иновациите и предприемачеството. И по същия начин миналата година, и това ще бъде едно от двете предизвикателства, които днес искам с вас да обсъдим, на Международния ден на жената миналата година представих информационна кампания, посветена на жените и момичетата в науката и иновациите. Нейният девиз беше "Жените са новатори". Целта беше да изведем на преден план на вниманието на нашето общество постиженията на жените в сфери, които понякога не свързваме спонтанно с жените. Жените са новатори и предприемачи и в енергетиката, и в климата, и в мобилността, в здравеопазването. Аз мисля, че е дошло време да си направим една такава кампания в България. Мисля, че всички заедно, всяка една от вас, познавайки успешно момиче, жена, компания, можем да направим така, че до края на годината, както беше и европейската кампания, всяка седмица в един кратък клип от 2-3 минутки да се даде видимост на тази история на успеха. Ще разчитам на вас. Аз и мой екип оставаме на разположение, за да го организираме. И така, може би не всеки ден ще е 8 март, но със сигурност всяка седмица може с вас да допринесем да се дава видимост на постиженията на жените. Искам и тук още веднъж да поздравя Американската търговска камара за тази вдъхновяваща инициатива Empower Her. Да, овластяването на жените и подкрепата за жените предприемачи са изключително важни за устойчивото развитие на цялото ни общество и аз искрено се радвам, че и по тази тема сме силни съюзници, които отстояват една изключително благородна кауза. Щастлива съм също така да видя, че година по-късно сме отново с прекрасните и вдъхновяващи дами от European Female Founders. European Female Founders е един прекрасен пример за това как могат да бъдат насърчени, мотивирани жените предприемачи, как те могат да създават мрежи помежду си, да стимулират иновациите и сътрудничеството между националните, европейските и международните мрежи и това даде и видимост на постиженията им. Имате моята подкрепа. Вие вече показахте, че имате криле, за да летите все по-нависоко. И аз се радвам, че всички заедно можем да допринесем за това тази инициатива да се превърне в вдъхновяващ пример. Не само за Европа, защо не и за други континенти. Да, ключовите думи за постигане на успех също така са създаване на връзка между образование и предприемачество, стратегически инвестиции, достъп до капитал и в тази връзка знаете също, че поставям винаги акцент върху необходимостта от повече обучения и програми за развиване на предприемачеството и уменията при жените. Тук искам отново да обърна внимание на второто предизвикателство. И може би не мислим спонтанно за него. Знаете, че България беше избрана с изключително висок резултат да бъде член на Съвета на ООН по правата на човека за периода 24-26 година. Наред с ангажиментите, с които страната ни направи кампания и беше подкрепена, се радвам, че по моя инициатива беше включено и достъпа до образование за момичетата и беше откроено значението на STEM образованието. Като тук специалният фокус за STEM образованието са момичетата и жените.
Това е един от нашите 4 ангажименти като България по време на мандата 2024-2026. Скъпи дами, аз мисля, че ако останем само с заглавието "Момичетата и STEM образованието", рискуваме отново да говорим неща, които познаваме, които знаем, че трябва да се случат. На мен би ми се искало да излезем с една българска инициатива, която да бъде давана за пример за това как ангажимент в рамките на ООН може да бъде изпълван с конкретика, може да води до резултат. Така че това е моето второ предизвикателство днес към вас. Нека всички заедно покажем, че членството на България в Съвета на ООН за правата на човека специално обръща внимание на момичетата и жените, и то в сферата на STEM образованието, което, разбира се, няма да остане до сферата на образованието, а то ще бъде свързано и с предприемачеството, и с стартъп компаниите. От нас ще зависи тази инициатива да бъде конкретна, тя да бъде призната от другите. Имаме само 3 години, но аз мисля, че ме познавате също. 3 години ми се струва много дълъг период. Ние можем да го направим и за много по-кратко време. Това е, което за мен беше важно да споделя. Уважаеми дами и господа, искам наистина специално да благодаря и на мъжете, които са с нас. Надявам се с годините да има все повече и повече в тази зала на този ден за такъв тип събития. Искам наистина да наблегна накрая на това, че е важно, като даваме примери, да даваме и видимост на положителните примери от България. Смятам, че днес и тук като домакини за нас е важно. Всеки един от нас знае добрия пример, който е България в Европа по отношение на броя жени в информационните и комуникационните технологии. Радвам се също така, че имаме талантливи момичета-иноватори, които представят България като финалисти в европейски форуми, каквито са жените и момичетата в STEM. Аз искам наистина да споделя, че това е била една от най-вълнуващите ми срещи с тазгодишните ни финалистки, защото те много ясно показват как голямата амбиция България да бъде регионален иновационен лидер има нужда и повече шансове наистина да успее, само ако в него се включат момичетата и жените. Разбира се, това не е даденост, не бива да го считаме за даденост, а напротив, да считаме, че е необходима подкрепа за устойчиви резултати. И тук идва момента, в който имаме нужда от повече жени на лидерски позиции и за вземане на икономически, и за вземане на политически решения. Аз смятам, че за мен е привилегия и чест да имам толкова много вдъхновяващи примери около себе си. Разбира се, че не съм подминала и ролята ми като министър на външните работи. Изключително се радвам, че с нас е австрийската посланничка, скъпа Андрея, както и всички други жени посланници в София. Аз съм им благодарна, защото след първоначалната изненада, че досега не е имало среща на министъра на външните работи с жените посланници в София, ние не само се видяхме, а и веднага организирахме първата ни инициатива "Посланник за един ден". Всяко едно от тези момичета имаше възможност да види в какво се състои един работен ден на нашите посланници. Ние днес след обяда отново сме с всяка една от тях, като вече в рамките на няколко месеца виждаме разликата и в това, че те имат повече доверие в себе си, в своите сили, и за това, че свързват вижданията си за бъдещето с опита, който трябва да натрупаш, нещо, което те е впечатлило. И нещо по-важно. За мен разликата е, че през октомври се събрахме с жените посланици и говорихме ние. Днес ще говорят момичетата. Днес те ще организират, те ще водят, те ще задават въпроси и те ще отговарят. Ето това смятам, че всички заедно можем да направим от конференции като тази, да излъчим ясното послание, че всеки ден можеш да бъдеш отдаден на каузата за повече жени и в икономическия, и в политическия, в обществения живот, но това означава всички да продължаваме заедно. Не случайно не обръщам в детайли внимание на случващото се в Европейския съюз. Спонтанно мога да продължа да говоря още 1 час по темата, но смятам, че днешния ден откроява универсалността на приноса на жената в нашето общество, икономика. Искрено се радвам,
че сме заедно, за да продължим да правим България, Европа и света по-добър, по-справедлив, но и по-успяващ, по-дързък, по-усмеляващ се да дава решения, които със сигурност са out of the box. Това си пожелавам днес. Мислете наистина нестандартно, запазете дързостта и смелостта и нека заедно покажем, че с нашата сила и обществото, и икономиката ни могат да бъдат още по-успешни. Благодаря от сърце!